Здравейте, казвам се Пламен Владимиров. Намираме се в землището на село Иново, където ще изведем опити на Омагерол Essence заедно с азотофиксиращи бактерии. Ще ги сравним заедно на едно и също поле, в което е сложено 35 кг амониев нитрат повече, отколкото в полето, където ще изпитваме тези бактерии Омагерол Essence. Опитите ще бъдат изведени на площ от около 260 декара. Целият блок е 1800 декара. Накрая всичко това ще го отчетеме през добива на съответните площи. Опитът ще бъде изведен последния начин, т.е. част от него вече е направен. Първото пръскане е проведено по края на братене, начало на вретенене, заедно с хербицида, Омагерол Essence 200 грама и азотофиксиращи бактерии от 5 грама. Второто пръскане, т.е. това, което го правим сега, е в края на цъфтеж. Дозата е абсолютно същата. В останалите площи е третирано в един и същи момент, по всичко по един и същ начин, с фунгицидите и съответно с хербицидите. Просто не е сложен Омагерол Essence. Естествено, там е сложено повече 35 кг, още един път да потвърда, 35 кг мощ нитрат.